следващото упражнение ще се научим как се изтрива материал от библиотеката с материали. Стартираме програмата ACAD-Draw, избираме менюто Библиотеки, избираме библиотека материали. Ако има материал, който искаме да изтрием от нашата библиотека, трябва да изберем съответния материал и да изберем бутонът Изтрий. Появява се диалогов прозорец, който ни предупреждава дали наистина искаме да изтрием материала орех. След потвърждение от наша страна, в нашата библиотека от материали, ние сме изтрили нашия материал. След това избираме бутона Изход и приключваме операцията.